Изгледайте цялото видео, за да разберете как може да направим ефекта от замъгляване. Ами това е доста лесно с приложението Point Blur. Той е безплатен в Google Play. Как се работи с него? Просто цъкаме тук, за да изберем някоя снимка. В случай по темата, аз ще избера тази снимка. Тук може да го изрежем. Тук директно да започна да го редактираме снимката. Аз ще цъкна тук. Сега примерно искам да изрежа тези черни страни на снимката. Тук отгоре има качество на снимката 1.1, това за Instagram, това за Facebook, това пак хубаво за Instagram, това също и тия другите са други качестви. Това е добре за Facebook, това е за YouTube и така нататък, хора. Тук цъкаме, за да запазваме. Сега тук има размер и замъгляване. Сега примерно слизаме тук по-надолу и това му е логото на песента, която на фирмата, т.е. е така го замъгляваме, както виждате. 4 пъти изменявам, както виждате. Така се прави. Сега, ако примерно сме минали от някъде, където не искаме, правим ето така, за да изтрием замъгляваното част. Цъкаме един път тук и пак минаваме от тази част, която сме замъглили без да искаме, или пък погрешно. Може и така да направим. Да угелим бутончето. Примерно ето тук ще цъкам тук върху лицето. Видяхте колко голямо беше бутончето. Сега вижте колко по-голямо е. Виждате ли? Ето толкова по-голямо е. И това е This Blue ID. Така, аз да го кръста. Тук има бутонче за връщане назад. Clear, изчиства, което се направя. Тук има контрасти и подобия, колко да свети и така нататък. Примерно аз лично ще го направя така. Тук има фиксчета, когато цъкнете. Оригиналната настройка ще им се върне. Аз това го изследвам до край. Мен повече ми харесва. Така добавя повече качество на снимката. И така леко тъй да го направя. И другите са разни други цветове. Horror, Burnt, Statura, на темподобия, контра. Добре. Тук има завъртване или пък може и да го така, да го завъртим с да пръстчета тук тъй, тук ето така го завъртваме, тук също правим на цял екран, тук минус, тук плюс, избираме си разни рамки, така нататък и от тук го сейвваме. Когато цъкнем тук, ще ни излезе реклама. Но по случай не ни излезна. Това е хубаво. Цъкаме до тук. После върху топ. И така нататък. Това излезна рекламка. Махнах го. И
И ето тук. Топ. След като натиснаме, се запази снимката, която редактирахме. Нека да ви. Упс. Така. Без да изкърсам, натиснах InShot по навик. За да не видите другите снимки. Значи това е първата снимка, а това е редактираната снимка. Аз си направих така цветовете, но както и да е.